Госпожо главен секретар, готова ли област Добрич за изборите на 25 октомври? Готови сме. Към този момент сме раздали всички бюлетини, които получихме от печатницата Алианс Принт ЕОД в София. Като междувременно се оказва обаче, след като е изтекал срокът за подаване на заявленията за гласуване по настоящ адрес, необходимост от допечатване на допълнителен тираж от бюлетини, поради което и се налага утрешния ден отново този допълнителен тираж от бюлетини да бъде получен от печатницата в София. А защо се налага допълнителен тираж? Този допълнителен тираж се е наложил с оглед на промяната в броя на избирателите. Както вече ви споменах, това са след изтичане на срока за подаване на заявления за гласуване по настоящ адрес, се налага необходимост поради увеличения брой избиратели да бъде допълнително отпечатан и брой бюлетини. За кои общини? Имаме, да, информация. Това са всички общини, с изключение на общините Добрич и Шабла. Само там няма допълнителен тираж бюлетини. За останалите общини общият брой е 5530. Това е общият допълнителен тираж бюлетини. Можем ли вече да уточним избирателите в общините? Мога да ви кажа това като бройка, това с което разполагаме по отношение на брой раздадени бюлетини за всяка една община. За Шабла това са 10 120, Крушари 12 000, Добрич 186 420, Каварна 31 760, Тервел 41 070, Бълчик 45 250, Генерал Тошево 35 050 и община Добричка 56 420, или общият брой за всички общини на територията на област Добрич е 418 090. Говорим за местните избори, а бюлетините, които получихме за референдума, са 200 000. Наложи ли се промяна в списъците, след като ги изпратихте в общините, за да бъдат проверени и да ви ги върнат вече в окончателен вариант? Става въпрос за списъците за избирателите. Не се е налагало това. Значи, след като получихме от главна дирекция ГРАО тези избирателни списъци, аз и ви споменах, действително има на места известни разминавания, с оглед на което и се налага това допълнително отпечатване, което, нали, за което вече говорихме. Откъде очаквате да дойдат трудности, подводни камъни, както обичаме да казваме, в деня 25 октомври? Подготвени ли сте за изненади? Ние сме си създали нашата организация, каквато винаги е била, в областна администрация, за да можем да реагираме за всички въпроси и проблеми, които биха могли да възникнат. Мисля, че няма да срещнем трудности и общинските администрации, и в областна администрация достатъчно дълго време са организирани избори, така че не очаквам да има някакви проблеми. Ако след това има някакви трудности или въпроси, мисля, че няма да срещнем трудност, да бъдат разрешени.